чакайте да я чакам да захапе. Ама тая е малка. Тая не е малка, тя опери. Хубава черноперка. Не са тия по-дребните. По-дребните са и такива, ама аз ги взимам. Айде. Яко завлича. Е, тук оставам камерата, не знам колкото видите, защото сега ми е важно да изкарам рибата. Влече. Изпуснах я. Чайте да ви, изпуснах я. Не беше захапала. Ами взе царевица, също. Взела на царевица, от консерва, не е взела. Дайте бързо да върна и да хвърля бързо, защото там има още. Значи, тук миналия път точно това място, де съм аз. Искам да ви кажа, че тук един човек изкара таранки, колкото много големи таранки, не мога ви кажа са колко. Уникални бяха. Таранчици, ама то това какво беше направил шаран, аз си го помислих. Колкото това на кепа. Днеска съм дошъл. Малко по-късно дойдох. Да, кълве още. Кълве, виждам го. Прави дум. Е така, влачи се, дум. Тя в момента го завлича. Много бързо почна да го завлича, чакайте. Вижте как го е завлекла. Ще зачакам хубаво да го захапе. Да, тя май го е захапала. Хубаво вече. Що не го пуска? Много стегна такова някаква... още една. Та, май по-малка. Да, по-малка, ама сега. Ето. Хубава черноперчица. Пуснеш, удря. Викам, коста, аз по-добре да редам повече с бял червей. Не е много едра. Ама, миналата беше по-хубава. Тя още е жива. Сега ще я покажам. Ела. То път не нося кофа. Ето я. По-едра хубава. Не знам дали я видяхте. Защото не мога все пак да ви покажа всичко. Аз сега се чува вече, наистина. Силикона ли да опълвам? Я ще пусна още един път на царевица, докато опълвам силикона тя за захапе. Аз не знам дали виждате какво обаче. Някак се трябва някъде да сложа тилиона да мога да снима филм. Чайте, сега ще изпърза малко. Направо я обръщаме и по този начин. Ама... Ето тук трябва да има нещо да подпира самия тел. Тук си нося едно столче. Какво да се слуша? Това буклук може, ама колко ще стане? Това, което мисля, няма стане и сега слова весите. Добре, оставите сега весите. Сега ще ви сложа тук. Абе, и не носи се иска да ви сложа в мене, ама как да стане работата? Еми всичко ще го правим на пауза сега. Като хвана ще пусна ви покажа, защото сега няма правя същия номер. Утре го дадат дъждовно, днеска е по-хубаво времето, вече се оправя март месец, 1 март, днеска да се надявам, че ми е късмета, да ги удариме хубаво, да ги изпобереме. Там всичко заметна и така. Юрум и веднага пуснах пулката там, ето. Тя даже май след малко почва да влече, как гледам. Тя може и да е паднала царевица. Тая е първата царевица, която сложих, и не е първата, която хванах риба. Сега става да се хвана 3 риби на една царевица, направо ще бъде... Удра. Влече, добре. Айде, оп. Чайте да ви сложим. Тум. Остава. Тая е хубава. Че падна върху телеона. Чайте ви завърша малко. Ко да правя, бе? Не има ли страх, бе? Ще ми скъсат куклата тия риби. Леле. Приятели, тия риби тук, те са станали по-големи, бе. Така. Ама аз ще спра малко няма да спирам да хващам риби. Защото аз не мога да се оправя това. Не мога да се оправя силикона. Това на силикона също трябва да даде някаква чужна. Издивяха тия риби тук.
като имаме време преди да ударя, да си оправя работите. Значи оставам там, какво какво ме пролове, да ми пролове, аз тук си оправям тези работи, докато мога. Айде бе! И не мога остава този телефон. Къде някой хвърлял нещо. Оф, не знам, спирам бе. Той как удари! Той как удари! Да, вадих скепа. Не беше се вързал на едно дърво, ще да скъсам. Ама е хубава. Са тия едрите, фрактирам перки тук, бахти. Приятели, удари ми веднага. Уха. Чайте ме. Ще оставя вас. Гледам коста. Ще гледам. Падна. Ех, мамицата ти стара долна. То бил, ама... Казах, няма се не явявам сега. Че ще изпотрошим всичко тук. Така, стоихме царевичка. Тя е много голяма за кухата, затова не мога да я слагам както хубаво. Не мога да слагам хубаво, не как се слагам. Аз си дървата хвърлям да е мама ти слагам. Мърдай там, мърдай турбата. И там бе, няма му хвърлим, да, падна ми. Та царевица, защо толкова много пада? Куча, наистина се не разбирам. От 20 минути не мога хвърля. Ай, не от 20, ама от 100 часа не мога хвърля. Защото е или някъде лош съм, или на някакво гадно място, или царевицата ми пада. Това е тази царевица, не знам. Айде бе, се завреш. Пипай, тази риба, просто има чакай толкова голяма царевица. Това е прилично хвърляне вече. И най-накрая. Къде е пувката? Аз се ами. Сече дървите, аз пувката не мога да видя от тях. Чакай да се зумна. На видео само 6 екс или мога да се увлеча на iPhone-а? Нещо спря да кълви, май. Не, защото ме хвърли. Не е прилично. Трябваше да хвърля бак там. Или трябва да... Не, няма да има там царевица. Скоро ще остана без царевица тук. Силиконка, гледам работа, може и да не стане, така че може да... Знаете ли, ако ще хвърля на ново, така ще извадя. Чето май тръгва да утре. Абе, не тръгва да удря изобщо. Даже. Ще да стана, защото ще заплетиме. А тази бъде изпада, бе. Беше огромна всичко. Майка или има, човек. Трябваше да ще чакам вече повече. Ето номер не знам как стана, ама
Значи другия път направо, ако трябва и 10 минути ще изчакам, ама... Добре, може ли на всяко хвърляне човек да стане и тя да падне тази риба? Това не е човешко. Дори и риба ще го няма. Това е извънземно да се направи. Аз си рибата рачи. Хубаво е. Трябва сега ще звъня на баба ми и дядо ми, че са тук на гостите и викам, че ги обям. Мале, как взе пулката? Не, ще чакам. Ама как я взе направо? Бум направи. Не е повлича, направо. Бум! После. Бум! Сега си така. Когато леко много малко завлича. Сега седи. Седи. Да вадя ли? Да вадя ли, да не вадя ли, не знам. Целюста май падна и рибата си на едно място. Не бе, мърда бе. Там са преметна нещо. Май време да валя. Прямо си как да. Няма нищо. Аз ви казвам, че издивях с тази риба. Бати извънземно. Ей, сега ще чакам 10 минути, докато се хапе хубаво, ако трябва. Гледай, къде ми се закачи това. Ей, тия дърва тук нещастни. Чайте малко. Хванах още една, ама тази не е толкова едра като другите. Ама, какво се прави? Ай, пак продължава кълве. Пусне, че то не спира да ти кълве. Просто тук е някакво място. Рибите, докато ме няма, са размножили яко и много кълват. Ей, го завлича много силно. Еха, как завлича. Е, така само върви по втъния. Ох, че потопи бе. Потопи, значи има риба. Значи, т.е. рибата се е хванала. Значи има риба. Ай, бързо. Казвам бе. Ей, ти коста. Иха! Леко от 106, сега ще си дам една риба малко по-малка. Тая е много едра за тебе. Хванала съм на прага точно. Лако ти ма спи. Лако. Това си дам една риба, че те са големи. Та малко по-малка. Ето рибка. Само да ми бъркаш в турбата, ако обичаш. Папа. Сега, 2 риби няма да ви дам. Повярвайте, котата. Дошъл съм за мен да се хваща. Майли пуска това, но още ще ви дам, ама. Сега не мога да дойдете и двете. Ясно е, че принцип на котки не трябва да ставаш учен. Защото искат повече, но виж, че пред главата направо. Е, тя е една от всичките, между другото, куката остана в главата, ще ви здрави кот да не е тая. Добре. 100 спин да сещам повече рибите по пешки и хора.
по-яко. Пак на 5 века място. Ето готото папа. Лапкоти. Ох. Рибката. Хубава ли е рибката? Хубава ли е рибката? Ой, няма да помня, че не си бълхарка, сигурно ли бълхар. Папай. Давайте и на животните да ядат. Защото след си гладуват оня или няколко дни. Там в голямата му част е едно коте седи на вратата на самия магазин и моля за храна. Накрая нещо остана, припадна, леко стана, не знам. Ай, ще ви пусна когато хвана. Падна ми много батерията и реших да не снимам много. Я бях говорил с един приятел. Значи уникален, разкошен риболов. Слънцето пекна. Топло стана доста. Направо мисля вече да се обличам по тениска. И направихме кила и някъде 500 риба хваната. И ви снимах всяко да хванат, ама иначе риба има доста егри им прали. Не знам как ще мъкне тази риба. След 20 на 30 на минути ми се събирам вече, защото вече много хвана. Много. И от тук мога да се чупа и от тия. Стават за пръчки, много ли са такива? Ще става като... Става за още една пувка. По 2 пувки. Да, като цяло. Аз хвана още някаква риба, ще ви покажа. И пусна. Така цяло не гледах много снимам, иска да си направя на себе си кефа. Защото не съм ходил доста време за риба, на топлото време вече. Виждам, че доста риба вече почна да излезе и наедрява. Колкото най-малката ми риба е колкото кенчето там. Само царевица днес. Само царевица и всичкото това. Като кажем, че 3-4 риби дадох на котките. Ако ви бях запазил, може и бройката да е повече. Като хората са постарали да направят някакъв шишка, обаче за котките. Даже вътре има нещо като... О, има втория етаж. Това е много яко като за котки. Който го е направил Евала. Значи запомнете, че винаги в начало на самата река, канал и където е най-топло, винаги има най-много риба, гледайте. Просто така, айде, чао!
At this moment, he knew. He fucked up.